народници и най-вече фитнесчи, заедно посрещаме новата 2018 година с надеждата за по-високи заплати и по-големи мускули. Кой би предположил, че преди 2 години яйцата бяха по 19 стотинки бройката, а сега са по 40? На 1 януари 2018 година ще отбележим 11 години от присъединяването на България към Европейския съюз. Откакто сме в Европейския съюз, в България се внасят качествени добавки и препарати, от които фитнесджиите могат да се възползват. Без усилие и посветен труд от всеки няма да има резултати в залата. Само заедно може да гарантираме сигурност и да се пазим при тежките серии на лежанка. Кризите са факт, но също така факт е, че нашите доходи са ниски и нищожни спрямо данъците, които плащаме. Скъпи фитнесджи, коледните празници не са за да надебелеете, а да покажете характер и да тренирате. Нека обичта на близките ни да ни озари с вяра и надежда и да ни помогне да се борим за мечтите си. Нека посрещаме заедно победите и загубите през новата 2018 година. Заедно сме и сега, през новогодишната нощ. Нека новата година донесе на всички българи, където и да са те по света, здраве, надежда, мир и любов. Честита нова година! Честита нова година! Айде, момци! Айде, момци! Чакайте, пичове! Цяла година ограничаваме са диети, добавки. Един път е нова година, дайте да се изложим като... Айде, бе! Хубаво да е горе, ама имаме една коя и една салата, само това ли ще? Може да ще купим нещата. Не бъди толкова сигурен.